Гледате специализираното предаване на Bloomberg TV България «Чиста енергия». В него всяка сряда от 21 часа следим водещи теми и събития в областта на иновациите и бъдещето на енергетиката. В днешния епизод ще коментираме каква е информираността на бизнеса за доставките на електроенергия и какви са възможностите на компаниите да намалят своите енергийни разходи. Гостува ни Кремена Стоянова, енергиен експерт и създател на платформата ЕЛКБГ. Но първо, нека видим някои от водещите новини от света на енергетиката. ICGB усвои последния транш от Европейската енергийна програма за възстановяване на изграждането на междусистемната газова връзка Гърция-България. Финалната сума от 22,1 милиона евро беше одобрена след успешното приключване на редица одитни процедури. По-рано през октомври се навърши една година от началото на търговската експлоатация на интерконектора. Новата инфраструктура вече осигурява близо 50% от количествата природен газ, необходими за вътрешното потребление на България. С изграждането на IGB е осигурен и нов маршрут за доставки на природен газ и до други държави от по-широкия регион. Общата стойност на проекта е 253 милиона евро. Цената на природния газ в България от ноември ще бъде съществено по-висока от предходния месец октомври, стана ясно по време на открито заседание в Комисията за енергийно и водно регулиране. От Булгаргаз отказаха да се ангажират с конкретни цифри, но уточниха след заседанието, че цената вероятно ще бъде с около 15% под нивото на индекса на нидерландската борса TTF, което към средата на миналата седмица беше 51 евро за мегаватт час. По време на заседанието Веселин Синабов, член на съвета на директорите на Булгаргаз, коментира, че причината за повишението е ситуацията на световните пазари от една страна, а от друга това, че един от доставчиците с атрактивни цени ще достави газ на долното ниво на договорените количества, което ще наложи покупката на газ от алтернативен доставчик, но на по-висока цена, за да бъдат осигурени доставките. Председателят на КЕВР Иван Иванов отбеляза и сезонния фактор, макар и по-мека есента оказва влияние върху потреблението на газ. Производството на електроенергия в последния летен месец се свива с 20,8% на годишна база, сочат данните на Националния статистически институт. През август в страната са произведени 3,27 тераватчаса електроенергия. Спрямо юли също има намаление от 2,6 на 100. Данните на статистиката показват, че по-голямата част от произведения в страната ток е доставен на вътрешния пазар – 2,6 тераватчаса. Спрямо миналия август това е с 1,2% повече, но на месечна база доставките намаляват с 2%. Добивът на твърди горива у нас достига до 1,3 милиона тона, което е с почти 47% надолу спрямо миналата година. Спрямо юли също има понижение в рамките на почти 4%. На вътрешния пазар са доставени 1,36 милиона тона, като разликата се покрива с внос. Намаляването на добивите е свързано с края на рекордните цени на електроенергията в Европа. Доскоро въглишните централи у нас работеха на пълна мощност, тъй като високата цена на пазара покриваше техните разходи за производство. Сега цените се върнаха до обичайните нива, а често и зелените централи взимаха превес в производството на електроенергия през последните месеци. Руските нефтени компании през тази година са транспортирали около 1,5 милиона тона нефт в Китай по Северния морски път. Това е оценката на вестник Комерсант, който се позовава на данни на компанията за статистически анализи за глобалната търговия Кеплер и консултантския център Гекон. Изпълнени са общо 14 рейса. Северният морски път минава по северните брегове на Русия през моретата от Северния ледовит океан и съединява пристанищата на европейската част на Русия и устията на плавателните сибирски реки с далечния изток. За целогодишната навигация по маршрута се ползват атомни ледоразбивачи, които помагат за безпроблемното транспортиране на стоки в ледените води на участъка. За развитието на Северния морски път отговаря руската корпорация Росатом. Според правителствен план и отпуснато финансиране от около 1,8 трилиона рубли годишно, товаропоток по Северния морски път през 2024 година трябва да е 80 милиона тона. А през 2035 – 220 милиона тона.
Повече от 1 милиард долара на ден се харчат за разгръщане на капацитета и развитието на соларната индустрия по света, пише в свой годишен анализ за развитието на енергийната система Международната агенция по енергетика. Да видим повече за оценките на агенцията. Според данните от Международната агенция по енергетика, от 2020 година насам инвестициите в чиста енергия се увеличават с 40%, и това е свързано не само с желанието за намаляване на въглеродните емисии. Възобновяемите енергийни източници повишават енергийната сигурност за държави, които са вносители на енергоресурси, а също така създават работни места. Не всички зелени технологии обаче са в подем, например вятърните централи са под натиск. В някои сектори обаче има признаци за истински бум. Един от тях е електромобилите. През 2020 година един на всеки 25 продадени нови автомобили е с електрически двигател, а през 2023 година се очаква всеки пети продаден автомобил да е електрически. В Европа на рекордно ниво са инсталациите на термопомпи, които намаляват нуждата от природен газ за отопление. Очакванията са за добавяне на рекордно количество зелен капацитет през тази година – повече от 500 гигавата в световен мащаб. В доклада на агенцията се отбелязва, че масовата електрификация ще доведе на първо време до връх на потреблението на изкопаеми горива през следващите години, а пикът на въглеродните емисии се очаква през 2025 година. Има обаче сигнали за промяна. Делът на петрола, въглищата и газа в енергийното потребление от десетилетия е общо около 80%, но още през това десетилетие ще започне да намалява и ще достигне 73% към 2030 година. 80% от новите енергийни мощности ще бъдат зелени, основно соларни инсталации, сочат още прогнозите на анализаторите. Изкопаемите горива ще започнат да бъдат измествани от зелените мощности и от ядрената енергия, за която има данни за връщане на интереса, включително в Япония. Много важна роля в енергийната трансформация играе Китай. Зелените мощности в страната растат много бързо, но всичко зависи от икономическата активност на страната. Ръстът на брутния вътрешен продукт е свързан с увеличаване на търсенето на изкопаеми енергоисточници, посочват от МАЕ. На енергийните пазари влияние ще оказва конфликтът в Близкия изток. В момента отражението на войната в Израел върху петролните пазари е подобно на войната в Украина през миналата година. Напрежението в региона и продължаването на бойните действия в Украина ще доведат до нова волатилност на пазара и цените, и това отново ще засили фокуса върху енергийната сигурност и вероятно ще насърчи изграждането на нови ВЕИ мощности и батерии. Следва разговорът в предаването. 20% от компаниите у нас не знаят какъв е тарифният план, при който е сключен договор с доставчик, нито какво е месечното им потребление на електроенергия. А всяка трета компания няма представа какъв е доставчикът и търговец или доставчик от крайна инстанция. Това стана ясно от скорошно проучване на Министерството на енергетиката и платформата ЕЛКБГ във връзка с ефектите от мерките за подпомагане на бизнеса заради рекордните на моменти цени на електроенергията. Проучването е извършено сред 500 компании, от които 93% са в категорията малък и среден бизнес с персонал до 250 души. 97% от участвалите в проучването използват електроенергията като основен енергоисточник. Темата за информираността на компаниите по отношение на доставките на електроенергия ще коментираме с Кремена Стоянова, енергиен експерт и създател на ЕЛКБГ. Здравейте, благодаря, че сте при нас. Здравейте, благодаря за поканата. Каква е причината една пета от компаниите у нас да не знаят какъв е тарифния план, който е сключен за доставка на електроенергия, нито пък да са сигурни дали доставчика им е търговец или такъв от крайна инстанция? И тази тема за информираността на потребителите, включително и на стопанските потребители, е изключително важна. Това в по-голяма степен обхваща темата за активните потребители. И когато говорим за либерализация, е изключително важно да говорим и за темата как да информираме потребителите, така че да ги овластим. Може би на първо място трябва да споменем начина, по който се случи през 2021 година либерализацията на небитовите потребители и това, че поради една или друга причина, поради различните обстоятелства, които бяха характерни за периода, COVID-кризата, в последствие енергийната криза, че компанията, с която трябваше да бъдат информирани отделните
стопанските потребители не беше, не продължи много време и не беше така съвсем мащабна. Това, което виждаме в момента обаче е, че не само в България, а в цяла Европа овластяването на потребителите става все по-важна тема и се предприемат редица стъпки, които да поставят потребителя в центъра на пазара и именно такива са стъпките, които са набелязани в промените, които съвсем скоро прие парламента в Закона за енергетиката. Така че вярвам, че пропуските, които бяха допуснати, ще бъдат наваксани. Ще вървим с малки стъпки към това да направим българските потребители, стопански и на един по-късен етап и битовите потребители, информирани и по този начин защитени, защото активните потребители са и защитени на практика. Как по-конкретно ще се случва това овластяване на потребителите у нас? Какви са мерките? Първите мерки по отношение на стопанските потребители, които касаят тяхното информиране, е, че в самите сметки, които стопанските потребители получават, ще има информация за това как се случва смяната на доставчика, избора на доставчик. Много е важно да знаят, че избора на доставчик е процес, който не изисква да бъдат заплащани такси и той лесно се случва, стига потребителя да знае точката, чрез която се регистрира на пазара на електроенергия, която вече ще се вижда във всяка фактура, да знае кога му изтича договора. Ето това е още една стъпка, която законодателя предприе да изиска от различните търговци да включват в своите фактури края на договора, така че самия потребител да знае кога договора изтича и да предприеме стъпки, да знае какъв е тарифния му план, което също е едно от условията и изискванията, които промените на закона поставят в самата фактура, да има изискване и посочване на тарифния план, така че потребителя да се ориентира. И не на последно място трябва да споменеме и платформите за сравнение на цени, които са един от основните инструменти в цяла Европа за това потребителите да намерят информация, да сравнят по бърз, лесен и удобен начин пазарните оферти и да направят информиран избор. Такава е и нашата платформа и точно това се опитваме и ние да направим, да овластим потребителите в избора им на доставчик на електроенергия. Как точно се случва това? Как функционира платформата? Потребителя е необходимо да посочи месечно потребление. За съжаление, това е също един от параметрите, които виждаме, че затруднява дори и компаниите да го посочат. Затова сме ги улеснили, като сме дали възможност месечното потребление да бъде оценено на база на стойността на фактурата, която потребителя плаща. С посочване на тези параметри и на оператора на разпределителната мрежа, към която е присъединен обекта, съответно се генерират всички възможни оферти, които са на пазара. Важно е да кажем, че когато потребителите избират оферта, не трябва да гледат само цената. Важно е да следят и за условията. И именно това сме се опитали да представим на компаниите, за да направят информиран избор, да виждат отделните условия, да виждат подводните камъни, малките букви да бъдат ясно очертани, неустойките, които обикновено са завуалирани под сложни текстове, тук са ясно изведени. Избират, потребителя може да направи информиран избор, като реши коя от офертите е най-подходяща за неговия тип бизнес и след което да премине към следващата стъпка, която е генерирана на договор. За потребителите, които използват платформата, нашата платформа, това се случва абсолютно безплатно и ние сме се опитали да създадем целия процес по максимално достъпен начин, така че да направим една изключително сложна и неразбираема тема в нещо, което буквално се решава в рамките на няколко минути. Какви рискове поемат бизнесите, ако не са добре информирани за доставчика на електроенергия и не са избрали правилния за тях търговец? На първо място ясно е, че пасивното поведение или недобре информирания избор води до повишения разходи за електроенергия. Тоест бизнесът може да не се възползва от
опциите на избора на максимално добра оферта и вследствие на което да плати повече, отколкото друг бизнес в аналогично положение би платил. На второ място това, което виждаме е, че се получават ситуации, в които неглижирането на договора, неразбирането на отделните условия водят до затварянето или заключването на стопанските потребители в договори, които не могат да бъдат прекратени или могат да бъдат прекратени с много съществени неустойки, което естествено отново води до това, че лишава бизнесите от възможността да оптимизират своите разходи и да бъдат конкурентноспособни. Така че именно поради това са основните причини. Разбира се, има и още много, които може да изтъкнем, като това, че на пазара вече се появяват оферти, които са зелени, специфично дизайнирани за нуждите на определен клиент. Най-общо казано, бизнесите изпускат добри възможности и алтернативи да се възползват от либерализирания пазар, от предимствата, които либерализирания пазар дава, а именно да намерим най-доброто, което пасва на нас, на нашия тип бизнес и индустрия и да направим информиран избор. Ще имат ли битовите потребители право и възможност на такъв избор след 1 януари 2026 година, когато и те вече ще излязат на свободния пазар окончателно? Разбира се, битовите потребители са много сходни като поведение, включително и като потребление, като малкия сегмент от стопанските потребители. Микробизнесите на практика потребяват по абсолютно аналогичен начин, както битовия потребител. Собственика на едно магазинче, със своето магазинче и вкъщи потребява по и се държи по сходен начин. Битовите потребители ще имат категорично възможности. Трябва да използваме времето, което ни остава до този етап, да се разработят достатъчно добри механизми, в които да овластим, нека да използваме тази хубава дума, битовите потребители, така че те да направят наистина информиран избор, да направи институциите, в случая Министерство на енергетиката и Комисията за енергийно и водно регулиране, да реализират наистина една мащабна информативна кампания, която да успокои битовите потребители, че либерализацията не е нещо, от което те трябва да се страхуват, но е важно да бъдат активни и да се възползват от възможностите, които ще им бъдат представени. Разбира се, успоредно с това не трябва да забравяме и защитата на онези, които имат нужда да бъдат защитени. Достатъчно добра ли ще бъде тя на фона на това, което беше прието в закона за енергетиката? Ще бъдат ли добре защитени уязвимите потребители като категория? Виждаме, че това е тема, по която те първа много ще се говори. Също така през последните дни видяхме, че вече има публикувана и наредба за обществено обсъждане в тази посока. Със сигурност трябва много да се направи по отношение на защитата на потребителите. Вярвам, че като начало най-важната крачка е те да бъдат идентифицирани и да защитаваме именно онези, които имат нужда да бъдат подкрепени. Така че мисля, че тези, които са в категорията на енергийно бедни и уязвими потребители, няма от какво да се притесняват. Убедена съм, че ще бъдат разработени достатъчно качествени правила, така че те по никакъв начин да не бъдат поставени в положение, от което да страдат, да се притесняват или пък да нямат електричество. Няма такава хипотеза. А останалите потребители ще трябва ли да понесат по-високи цени, каквито много предупреждения, включително и от политици, чухме през последните месеци? Факт е, че до 2025 година знаем, че в закона има разработен механизъм, който защитава битовите потребители. На практика е форма на замяна на досегашните регулирани цени, в които сме свикнали да виждаме. Не вярвам, че битовите потребители ще бъдат изложени на риск от съществено повишаване на цената.
Но това е важно да бъде създадено като конюнктура. Затова е важно институциите се свършат работата, да създадат подходящата пазарна конюнктура и инфраструктура, така че битовите потребители да минат по пътя към либерализирания пазар по възможно най-сигурния и адекватен начин. Успоредно с това обаче не трябва да забравяме, че всеки един потребител трябва да бъде и ангажиран към процеса и именно тук е ролята, значението и отново да се връщаме към началото на нашия разговор, важността на темата, потребителите да бъдат информирани, активни и да упражняват своите права. Ако се върнем на темата за бизнесите, как оценяват те мерките за подпомагане заради високите цени на електроенергията? Оказали ли са благоприятен ефект върху бизнесите? Категорично извода, който може да бъде направен от проучването е, че е важно в времена на криза, в ситуации, в които имаме скокове на цената, каквито видяхме през последните 18-24 месеца, е важно да има намеса, която обаче трябва да бъде насочена, трябва отново да решава проблемите на тези, които имат проблеми, да бъде ограничена във времето. И не на последно място, тя не трябва да измества тази програма, дългосрочната стратегия и политика, която институциите трябва да провеждат, да създават предпоставки за един стабилен и предвидим пазар. Но категорично подкрепата, която беше оказана на компаниите, която и в момента междувременно, нали, е в сила, е оценена положително и е постигнала своя ефект. От тук нататък обаче, като институции, следва да надграждаме това, което е разработено до момента. В тази посок са и препоръките, между другото, на агенцията за сътрудничество на енергийните регулатори, които следят различните механизми за подкрепа на държавите членки. Определено има нужда да има подкрепа в такива времена, но тази подкрепа, отново казвам, не трябва да изкривява пазара и трябва да си даваме сметка, че трябва да направим така механизмите и да ги усъвършенстваме, че това да бъде наистина в посока на краткосрочни, целеви, прозрачни мерки. А самите бизнеси какво предприеха, за да се защитят от предизвикателния пазар, който се очерта в последните години? Първо е ясно, че е видно за всички, че една част от бизнесите прехвърлиха по веригата увеличените разходи за електроенергия и именно тук отново пък се връщаме до това, че те трябва да се опитат да ги оптимизират, да ги намалят, да бъдат активни, за да не прехвърлят по веригата съществено увеличение. Разбира се, една голяма част от бизнесите се фокусираха и въвеждането на мерки, които дават бързи ефекти, които са свързани с енергийна ефективност и най-вече с инвестиции в изграждането на ВЕИ инсталации за собствено потребление. Така че като отговор на създалата се ситуация, най-често срещаната реакция от страна на бизнесите беше именно това. Търсене на варианти, в които да станат независими и да смекчат ефекта на високите цени чрез инвестиции в ВЕИ за собствено потребление. Времето ни притиска. Ще ви помоля за кратък отговор. 44% от бизнесите очакват нов ръст на цената на електроенергията. Какви са вашите прогнози до края на тази и за следващата година? Много е трудно да се правят прогнози, още повече, че виждате, че се появяват непрекъснато фактори, които са непредвидими и допълнително усложняват обстановката. Моята лична прогноза е, че минахме през пика на голямата криза. От тук нататък би трябвало да сме си научили урока и да сме си взели поуката, да имаме готовност да реагираме по възможно най-адекватния начин, така че да създадат предпоставки бизнесите да бъдат конкурентноспособни. Много благодаря, Кремена, за този разговор. Беше удоволствие да се видим в ефира. И аз благодаря за поканата. Още коментари, но от международната сцена изпълнителният директор на Международната агенция по енергетика Фатих Бирол коментира в интервю за Bloomberg изводите от последния доклад на агенцията, прогнозите за развитието на енергийните пазари и влиянието на войната между Израел и Хамас. Да видим част от разговора.
Вие публикувахте доклада си, в който има много наистина интересни прогнози. По какво ситуацията прилича на 1974 година? Основната прилика е отново голямата геополитическа криза в Близкия изток. И отново има риск петролния пазар да причини голям шок с високи и нестабилни цени на петрола. Сигурността на петрола е застрашена. Около една трета от износа на световния петрол идва от този регион, особено за Азия. Така че има някои прилики между сега и преди 50 години. Фати, всеки път, когато сме обхванати от истинска тревога, а сега сме и във война между Хамас и Израел. Говорим за границите, за риска за доставките на иранския суров петрол. За риска за останалата част от Персийския залив от тази криза Израел-Газа. Как гледате на това в момента и какъв е риска от голямата ескалация, както и риска за петролния пазар? Ако една или повече от големите страни, производителки и износителки на петрол бъдат въвлечени в тази криза, имаме всички причини да очакваме, че цените ще растат не само заради намаляване на производството, на доставките и износа. Но и заради Ормузкия пролив, където минава около една трета от глобалния транзит на петрол, голяма част от глобалния транзит на природен газ. Може да се очакват значителни последствия върху пазарите на петрол и природен газ. Разбира се, ние не знаем, поне аз не знам, какви ще са геополитическите събития през следващите дни или седмици, но рискът е много голям за енергийните пазари. Това е всичко от предаването Чиста енергия за тази седмица. Бъдете с нас всяка сряда от 21 часа по Bloomberg TV България.